Здравейте отново, започва студио Ергенът Любов в рая. Тя влезе за втори път в романтичното реалити и намери сродна душа, но не получи пръстена само Роза и остана леко огорчена. Преплуваха ли заедно морето от чувства и какво се случи с Благовест и Дени след края на реалитито, ще ги попитам след малко. Но преди това да видим, ще пуснат ли по една сълза, докато гледат най-хубавите си моменти в предаването. Здравей, Кехчене! За краткото време, в което имахме възможност да прекараме заедно, нещата, които ме притесняват, не са много, но все пак ги има. Започвам с първото и най-важно, според мен, то е нашата разлика във възрастта, която ти каза, че не е проблем, но все пак това са 9 години. И искам да съм сигурна, че намеренията ти са дългосрочни, защото аз нямам повече време за губене. Целувам те много, липсваш ми и почти съм сигурна, че и аз на теб, но искам да го чуя от твоята уста. Блага, с която чувстваш влага. Ще ми запръсна сърцето. Много си красива. Благодаря ти също. Винаги ще уважа нейното решение, ще го приема. Ако е негативно, ще ми стане доста неприятно, но ще го приема като един истински мъж. За най-важните решения в живота ни не е нужно време. Нужно е много смелост и доза любов. Ти си моят осъзнат избор пред страха. Пръстен и дали съм готова за голямото, да, но със сигурност, ако Денис ми предложи, няма да откажа. Сега сме тук с теб двамата, очи в очи, на това вълшебно място. И аз взех своето окончателно решение. Мен, с човека до теб, трябва да преплуваш морето, а не да се опиташ да го прескочиш. Затова, панич Панче, въпросът ми към теб е: ще преплуваме ли заедно морето от чувства, в което сме се потопили, и ще стигнем до тъй жадуваният и дългоочакван магичен край? Ще приемаш и тази Роза? Приемам я и ще преплуваме каквото е нужно. От думите на Денис аз разбирам, че всъщност той не е готов да ми даде пръстен. Защо все на мен се случва така? Не знам, може би не е правилното време, не е правилният момент. Колко още? Не знам колко още. Когато тогава. Това, че Денис не е смел, натъжаваме това, че няма много време. Казвам добре дошли на стилистката Благовест Цаква, по-известна като Бомбонова, и хокеиста Лескар и какво още ти ще кажеш, Денис Костадинов. Здравейте, добре дошли. Добре дошли. Усмихнати сте, приятелски настроени сте, това много ми харесва. Да. Няма напрежение между вас след как. Няма то. Това е най-зрялата част от цялото нещо, от раздялата и като цялото отношенията между хората. Чакай, ние още не сме обявили дали сме заедно или не, набърза. Режим да направим извинете. Да? Сега, Денис, ти имаше ли някакви колебания дали да е пръстен или Роза, или беше категорично от самото начало за Роза? По-скоро да съм бил категоричен, защото имах много малко време и нямаше да изглежда много окей за пръстен. Тоест няма логика след 2-3 дни буквално. Не, бяха малко повече дните, но като цяло да, пак смисъл. Ще е доста прибързано решение, дори за ефир, смисъл. Не, дори да се знае, че някои хора прямо не го приемат като нещо сантиментално и важно това нещо. Аз го приех и смятах, че е по-рентабилно да е Роза. Добре, а ако бяхте прекарали примерно 2 седмици или 3 седмици, дали щеше да ядеш пръстен? Бяхме прекарали да разбера, не мога да кажа така. Както го почувстваш, хипотеза, както го почувстваш на момента. Доста хора се колебаха дали да е Роза и искаха да е Роза и в последния момент даваха пръста. Така че... Така, но обаче те натъжи. Или така, поне изглеждаше, не знам, ти кажи. Не, всъщност аз знаех, че няма да получа пръстен. То беше безумно странно за 10 дни запознанство аз да получа пръстен. Колкото и да сме в предаване, нямаше да е адекватно.
Разстроиха ме други неща и други въпроси, които ми зададоха в последствие. Аз бях адски притеснена и супер малко ми трябваше да ме разплаче някой. Така че не е това, че не съм получила роза. Със сигурност знаех, че няма да получа пръстен. И така, в смисъл там емоциите са обострени на 100, не на 1000, не на много проценти. И наистина, както знаят повечето хора от първи сезон, на мен много малко ми трябва да се разплача. Аз цял сезон се държах, успях да се овладея и накрая ме разплакаха. Поне беше на финала. Сега малко обаче не те не е яд, че ни даде пръстена, защото какво се случи при нея, което ти не го знаеш, гледал си го обаче. Тя имаше един доста дълъг период матч с Денислав. Да. После дойде Левент. Къпаха се там в една вълна, хлъзгаха се, едва се държаха, но тя беше една от ухажваните жени. И в един момент обаче хареса теб, истински те хареса. Ти може би трябваше това да го оцениш по-добре, не знам, чуда се. По този начин не се оценява, то се оценява след това, смисъл си пръстен не може да оцениш тия неща. На този етап, в който бяхме ние. То е ясно, че спечелих най-ухажената жена в случая. Именно. Но смятам, че беше най-редното нещо, което направих. Така, всъщност Левент май също се бореше много упорито за твоето сърце и той го пребори по някакъв начин, но разкажи ми за комуникацията с Левент. Ти беше първото, като му потегна ръка, излязохте на среща, никой не комуникираше с него, наистина беше малко грубо, ти се отнесе много добре. Какъв човек е той? Ние така не го опознахме. Левент е изключителен сладур, той е много първичен и супер емоционален като мен, но е страхотно добър човек и то може да му се види в очите. Реално аз му протегнах ръка, защото така съм възпитана. Нормално е тепърва идват нови хора, пък и аз бях от малкото, които идват по средата и знам как се чувства един новодошъл току-що и затова бях супер дружелюбна към него. Но може би той прие моите сигнали малко по-различно, отколкото трябваше. Но беше много интересна среща във ваната. Аз се забавлявах супер много. През цялото време съм се смяла. Наистина беше много хлъзгаво. Сладки бяхте много. Да, бяхме интересни. Така, а след ваната, какво ти каза Денислав? Беше ли притеснен от тази сцена? Денислав не беше притеснен. Ние имахме разговор след срещата ми с Левент. Той не беше излъчен. Не мисля, че е бил притеснен по някакъв начин. Той си има самочувствие за себе си, така че знаеше, че Левент няма как да ме спечели по някакъв начин, въпреки че изглеждаше по-различно. Но супер добре прие нещата. А какво се случи между вас? Защо така започнахте много добре? Изглежда, че имате химия даже помежду ви. В един момент нещата изтинаха. Всъщност се оказа, че май само едностранно от моята страна имало някакви по-сериозни намерения. Аз накрая разбрах, че той има само приятелски такива. Да, и ние го разбрахме накрая. Но какво се случи? Всъщност той по никакъв начин не ми показа някакъв по-сериозен интерес към мен. Той каза, не, той пък каза също за теб в един синхрон. Ама аз съм дама, сега аз няма да тръгна да го целувам и да го прегръщам. Че не сте имали никаква близост. Да, в смисъл, аз очаквах той да го прави това нещо. И той ме обвини, че в моментите, в които си пина, го правя. Ама естествено, че тогава придобивам някакъв, как да кажа, кураж, за да го направя. И може би там се разминахме, но ако ми беше казал в началото, че има единствено и само приятелски намерения към мен, нещата може би щяха да са по-различни. Както и да е, излезе накрая с Денис. Преди това обаче, преди церемонията на пръстена, имахте срещи с родителите. И там твоята майка попита Блага на колко години е. Аз през цялото време се чудех от какво е провокиран този въпрос. Тя имала информация, че Блага е по-голяма или я вижда като по-голяма? Съмнявам се да имам информация, просто по-скоро да се била притеснила, защото на нея за абсолютно първи път ти се случи такова нещо. Разбираме, нали, ако се е притеснила, това е първият въпрос, според мен, който ти изниква в главата, нещо подобно от този сорт.
Така че не смятам, че се опитал по някакъв начин да засегне или да е знаела, че е по-голяма, за да може, нали, да го изкара като някаква такава форма на тема за комуникация. Според мен просто се беше преценил, защото или че аз я познавам. Да. И това е било първият въпрос, който е изникнал в главата. А когато излязохте от къщата, запознахте ли се в крайна сметка с нея? С нея не, с баща му Да. се запознах. Да, защото те Имахме не и бяха вечеря, в даже България общо. и с баща ми само се. И какво се случи след Родос? Да стигнем до основното. Да. След Родос опитахме да продължим и Как времето. опитахте? Ами по нормален и адеквален начин, дори съм му готвила мусака, разни други неща. Той ми е бил на гости, аз на него, на вечера с баща му сме били. Наистина опитахме се да Ма не сте продължим. живяли под един покрив? Не. Идвахме си на гости, така да кажем. А, Опитахме както се в една връзка, както, Да. както протичат нещата. Просто колко време беше този опит? Колко продължи? Около месец или малко Месец, малко повече. повече. Нещо Другото такова. ще, да. При всички, които до момента са минали, тук около месец е продължило. Ами, Що така не мога да Ами разбера? явно розовия балон се пука месец след. Месец и половина След след края. почваш да навлизаш в много такива базови неща, които са ежедневни и оттам нататък се вижда дали се напазвате с този човек да сте заедно да правите Според мен някакво. приоритетите са ни доста различни, пък и житейския ни път. Аз съм Тоест, на... пак стимул от това, че си по-зряла от него? Най-вероятно, по-голяма? да. Това По-скоро, смущава ли те да. наистина? Не, нямам никакви смутения за това нещо. И аз не съм забелязала да го смущавам, но пък реалността е малко по-различна. Така. Тя изглежда като 26 годишна. Да, така е. Никой не го спомня това нещо. Просто не сходства в характерите и... Любимото Дайте ми зречение. пример. Ти искаш да ходиш на театър, тя на кино или какво? Не, Някаква аз ще ситуация кажа. нормална. За мен генерално беше това, че Денис няма никакво време за мен. Аз не го разбирам това. Смисъл, аз знам, че той е на етап в живота си, в който трябва да гради кариера, да има сигурност и всичко останало, но пък и не разбирам да нямаш време за половинката си, колкото и да... Той е хокеист. Там още някакви... Ами той неща. тогава Заето. хокея не му беше на дневен ред, но това е отделна тема. Смисъл, за мен това беше генералната и основна причина. Аз не разбирам някой да няма време за теб, ако има желанието. И това е така. Така, имате ли си други половинки или поне някакви наченки за такива? Аз на този етап съм се фокусирал изцяло върху себе си. Както знаем, времето е най-ценният ресурс и гледам да го отделям с правилните хора, с които се чувствам добре и с които мога да изчерпа нещо. В стилистиката на хокея изпързали ли Благовеста? Това много добре. Не смятам, че са обухи кънките, но не съм изпързал. Добре, аз мисля, че сте приятели, няма никакъв проблем. Каквото и да си кажете от тук Ама нататък. ние няма какво да делиме. В крайна сметка сме хора, които сме изпитали хубави емоции. Защо трябва да ги загърбваме с някакви лоши чувства? И аз съм на принципа, че там, където съм целувала, никога не плюя, така че за мен Точно така. е супер да сме приятели и в добри отношения. Аз мисля, че на вас ви трябват няколко години и втори опит. Така ми натам отиват Ако нещата. се напаснем на една вълна, Един то Господ се- знае. Добре, ще ви чакаме отново да ни разкажете какво ви се е случило, евентуално, ако отново се съберете. Добре. И поне се опитате. Евентуално. Благодаря ви много, ограничено ни е времето. Ние До благодарим. нови срещи с вас. След малко кратка пауза, след нея влизаме в кухнята с момичето с ангелски глас от фермата, на която и се случиха сватба.